Здравейте се, докторе. Виждам. Езикът ти обложи. Какво сте яли? Какво сте погълнали? Бяла боя, доктор. Бялата боя е нещо много опасно, както човек не внимава. Но, докторе, аз изключително много внимавам. Какво, ама? Тази боя беше в една пейзажна бутилка и аз мислих, че е прясна. Вдигнах и на един път отпих. При това положение ще трябва да ви помия стомаха. Сестра? Не!
Здравейте, докторе. Как се случи това? Видях се, че веднага става доктор. Стълбите е много опасно нещо, когато човек не внимава. Да, аз толкова внимах, докторе. Ама Ама какво? едно стъпало се щупи. Да му се не види. Това си е доста гадничко. Ще отиде да потърся гипс, за да ви гипсирам такъв. Ще отиде да му потърся гипс, за да му гипсирам такъв. Ще отиде да му потърся гипс, за да му гипсирам такъв. Това е ужасно. Докторът пропадна в асансьора. Асансьора е нещо много опасно, когато човек не внимава. Браво!